Здравейте, приятели! В днешното видео ще ви представя половин марка 1912 година Германска империя Вилхелм II. Да започваме! Материалът, от който е изработена монетата, е сребро проба 900, теглото е 2,77 грама, дебелината 1,05 мм, ръбовете на монетата са назабени. На лицевата страна има изобразен царски орел с щит на гърдите във венец и знак на монетния двор в долната част на лъка. В нашия случай е буквата А, което означава Берлин. На обратната страна е стойността във венец и датата подолу. Ръбът на монетата е назабен. Също така може да се отбележат грешки в матрицата. Една такава е на монетата от 1917 година буква А. При нея липсва метала от върха на буквата С. А при друга има допълнително сребро на върха на буквата С. Тиража на монетата от 1912 е 2 милиона и 700 хиляди 409. Монетите с грешки са много търсени от колекционери и нумизмати, и с течение на времето цената им се покачва. Нашата монета, която разглеждаме, е оценена от компанията с цифров грейд MS63, като има само няколко монети оценени по-високо от нея. В същия грейд е само една, а в поддолните има по една. Това беше от мен. Ако видеото ви е харесало, оставете лайк или коментар под него. Също така може да се абонирате за каналът ми, за да следите за нови видеа. Благодаря на всички мои абонати.